Здравейте! Аз съм Рос и съм тук с кукла, която ще ви върна обратно в училище. Това е Блер от филмът Барби ученичка в Академия за принцеси от 2011 година. Тя е базовият модел като ученичка и сега ще ви я покажа малко по-отблизо. Блер, която се играе от Барби, има своите символични руса коса, и очи, които са сини. Устните й са са ни в ярко розово. Също така тя има един кичур, който пада отпред и е завързан с ластик отзад. И също така малка опашица отгоре е завързана с розов ластик. Едната й ръка е изправена, а другата статично сгъната. И те могат да се движат от рамената. А краката й са гумени, също така могат да се движат настрани и да се сгъват в коляното. Ето как изглежда ученическата униформа. Горе където са ръкавите и яката е бяла. Има тази мека вратовръзка, която е розова и дизайнът на останалото от униформата е в розово с чертички в бяло, лилаво и златисто. Също така има колан, на който а, катарамата е символът на училището, което е логото на Барби с коронка отгоре. На самият колан е една пандалка. И има този малък като етаж, който е прозрачна розова мрежичка. Надявам се това ревю да ви е харесало. И за още ревюта на Кукли Барби може да посетите канала ми, да харесате и да коментирате и да се абонамирате.